Здравейте всички маняци! Здравейте всички от VBoxer, аз съм Върклака и днес играем Nate Bros from Hell, т.е. На български съседът от Ада. И да, те нива няма ги минавам, защото те само учат, те няма смисъл от тях. Почвам от сезон 1, има 3 сезона, както и ще. И да, и този клип е за Grandmaster Creel BG. Ей така, значи тук взимаме така, с десния бутон вървиме бавно, както вижте, и с левия бутон си вървим. Така, отдавна не съм играл тази игра, но още си знам какво да правя и да. Не, няма нищо. Значи тук гледаме какво иска да прави, виждате какво иска да прави. И тук му е, вижте, като цъкнем върху него, тя при него. Тук му е... колко е ядосан. Така, се отиваме в кухнята. Да му да вземем ей това. Значи това. Ох. Не. Така. Тане. Значи това е епизод 1. Така, разваляваме всичко. И гледай ся. Така, отивам, аз ще се скрия тук. Ето. Малко мишката не ми е наред, но... Хел е! И сега пръц! Не изпърдя се от... Добре, а, да, 100%! Да. Та-та-та-та! Да, минал го на 100%, сега ще мина и това. Така. Тая мишка, не знам защо трябваше да участвам в това зачупането. Надявам се да ме чувате, защото не снимам с фрапс. Или с банди камера, нещо такова. Ари бе, мишка смота на шип. Шибана. Вижте сега, какви проблеми, ама какви ми създава тая мишка. Заради това няма да снимам повече клипове. Не, възигам се. Това го взимаме, тая туалетна хартия слагаме и тук. Потом... Изчакваме го. Значи тук да има. Взема си биричката и отива. Така. Слагаме го тука и ах. И ах. Ашибана! Опа. Това не го предвидих, но заради мишката не мога да мръдна и нищо не мога да направя, бе. Пах ти шибаната мишка. Добре, много ме дразни. Не знам защо. Ще се купувам нова. Така. Сванах сега как трябваш да върви. Значи така. Бързо. Трябва да побързам.
Бе, защо не става, бе? Да. Аре, вече го минавам. Просто някой път така рискувам. Вземаме това от тук. Това от тук. Слагаме го това тук. Така, мисля, че това ще е последното. Вземаме това от тук. Вау, държи трион в шкафче, това е много тъп. Вземаме яйцето. Така. Това е готово. И надявам се тези нови епизод да ви харесват. На Nightbreath from Hell 1. Скоро ще има и на 2. Надявам се никой да не ми копира с тази идея, че... И да, тук се взема още питието, но нищо не сме му направили, ние сме сложили вътре нещо, така че когато изпие, не е по-лошо. Айде, чао, чао, старче. Айде, така. И си сере, нашия. Чувате лайната. Ето готово. Тяме крием се и цъкаме F1. Макар че е 2002. Така. Сега това ни възпартито. Много е смешно. Хората имат хумор. Ще се смеят. Значи тук той идва на почта с кокотия и простоти. Ето тук има рожден ден. Че тя ми... Така. Вижте го. Туалетна хартия. Белебалбалче, белебалбалче. Тя ме рисуваме фейса и на тъс. Заек. Така. Вземе яйцето. Че отиваме да подготвим един капан. Не. Да. Първи беше този капан. О, мишката ми, мишката ми! Така. Значи това тук. Значи това, този сапун може да го сложите и в туалетната. Но и в кухня. Към тям да се крив. Правя тук всичко. Готово. И сега отия горе. Приключихме с епизода. Надявам се да ви харесало. Бустри. Точно така. Важно. Деца, да получим плюс 3. Ми да, това беше всичко от мене. Върклака. Мърче, гледахте, очаквайте Епизод 2, който ще играете трите нива. Ами да, мерси, че гледахте. Ще видим другия епизод.
Тем, тем.